Тя е трифазна. И това мотора, където върти трифазен, и това малка. Сега в момента виж, че на ръка лашкам постоянно. Защото е монофазното и сега. Генератора е монофазен. И на ръка пускам. А пък иначе като е трифазно, разпределям ги всички техники на различна фазичка и горе-долу 7-8 на ампера, като работят, всичко като работи. Пък те, нали, тото изключват. Чакай сега, направим пончики, ще чакай. Сега пончики ви сложим, вие няма да бързате, то няма друг. Супер! Супер е. Това няма стипка. Слагам ли нещо на пончета?